Много мога да скачаш, бе, лови да скача, бе. Лови да скачаш пред мене и лови. Рип! Здравейте хора, съм Грабе Гей, това е Сърва Агент за Бладлайн епизод 3. И сега, ще ходим да вземем честовете. Ще опипваме честовете. Капа. Обзето сега. Има да поговоря по една важна тема, защо влизам тук. Някой ще ме уби, не, няма да ме уби никой. Не, аз съм готен. Капа. Да. И сега. Темата, по която аз искам да говорим е записвачка, в смисъл recording software. По принцип, преди снимах с Mirrorless Action, но този клип е заслед с OBS. OBS натоварва супер малкото и също така постпроцесва рендеринга на клипа супер повечето. Или кое говоря под постпроцесинг, говоря това, че клипът, който е снима с OBS, се рендерва много по-малко, отколкото който е снима с Mirrorless Action. Първо с Mirrorless Action ми отнема 1-2 часа, с OBS ми отнема около, нали, 10 минут на видео примерно, около 20 минути. Така че да. Мисля, че това е по-добрата оферта. Така че ще видите много повече клипове от мене. Макар и с малко по-ниско качество, това не знам дали ви е проблем. Но аз се старая в ръцам да качвам качествени клипове. Така че да, в смисъл, не знам дали ще ви е проблем, ако качеството е съвсем мъничко. По-на, как да кажа, hello, this is dog. Окей. О, тук има неща хубави. Това искам да е на две обаче, ай така. Добре. Аха, ръба. Упс. Минус едно сърце, минус едно сърце и рип сме почти. Ако сега някой дойде, ще умрем. Добре, сега идеята е да отидеме някъде на там, защото ето на там и на там има честове. Значи просто идем и ще ги вземем. Добре, виждаме човек там. Дали ще успее да ме фане? Никакъв шанс. Не, няма да успее да ме фане. Те са тим, бе, брат. Май. Те май са тим, бе. Бай-бай. Гудбай, гудбай, гудбай. Отивам си. Тей, само да е регенна и ще се пробвам да ги убия. Защото те са тим. А, не, отиват си. Ма. Тим ли са? Я? Yeah. То се лагав на не знам какво. Да, тим са. Нека алертна малко за тим. Така. Добре. Продължаваме. Тима просто го заебаваме от всякъде, защото той има гонишно преди мъничко. А аз алертвам, че са тим, защото ги видяхме. На клип ги видяхме, само дето не мога ги намеря имената им. Chronix MC и предполагам Recti Eddie Hack Daddy. 100% предполагам. Са те. Някой лефна. Някой направо лефна, като разбра за тимовете явно. Капа. Ама да, добре. О, тук горе, бе. Че съм много слаб по някой път. Тук не съм идвал никога. Няма как да няма чест обаче. Защото, ако няма чест, няма как, просто да няма чест. Манкал беги. Добре, сериозно ли? What the fuck? Има често, сигурен съм, бе. Ти ще му излъжиш ли, бе, игра? Бах ти възливата игра, човек. Окей. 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 Добре, тук обаче има чест и го знам даже къде. Знам даже къде. Не ли беше тук? Къде отивам, бе? Нагоре, надолу към мазата беше. А, така, мазата е тук. Хоп. О-хо-хо-хо. На гръдник. А, аз си. И горе има шиве. Чети малко, че я събъркам много. Много събъркам. Ето тук.
Не. Е, тук някъде беше. Ето го. О. О, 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 о. Добре. Почти сме оборудвани от навсякъде. Оборудваме се от всякъде и да видим трактора. Ей, трактор. О, стрели. Е, това ми трябваше. Не, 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 не. Те са тим, бе, брат. Ето, Chronix MC и това пчара. Знаех си? Знаех си? Знаех си, че те са тима. Знаех си просто. Holy shit. Вижте ги, бе. Вижте ги колко са тъпи, бе. Що тимваш, бе? Слабак, играй сам. Бахте нещастниците, човек. Тъй му. Е, бати ли щастниците? Но, брат, когато някой се тива, смисъл сериозно. Holy shit! Ма, това е толкова тъпо да се тимнеш в соло игра, че ще направо доминирам. О! Ет! Ари да ги правим, защото ма дразна тия. Нямам стрели. Ма ще видим какво ще направим сега. Искам се реген на тет... О, оня диамантен меч. Трябва да го изненадам по някакъв начин. Докато аз претърсвам тук честоите. Вижте какви са тъпи, бе. Yes! Rip team. Oh. Ай, ще е много напечено. Ох, добре. Окей. Окей. Първа игра. Супер. Само дето ми рипна май Майнкрафт. Заболя го. Заболя го, че направих толкова яко нещо. Капа. Holy shit, рип Майнкрафт. Продължаваме във втората игра. Обаче... искам да почнем малко по-бързо. Както и е. Така, айде, айде. 4, 3, 2, 1, go! Игра май на същия мап. Да, същия мап. What the fuck? Защо ми бъгва така десния бутон, бе? А никой не е било хубаво да ми бъгва десния бутон. Вижте го топи, чекай. Вижте го колко е гаден, бе. Защо скачаш, бе, човек? Много му да скачаш, бе. Ела ми да скача, бе, бе. Ела да скачаш пред мене, ела ми. Рип! Така. Наскачахме се малко с топичага. Малко му чупи краката. Взял Спирогов, не успяха да го спасат. Рип. Рип, май френд. Ето, топичага сега, какво ще ми играе на high ground? Не, просто ще си бяга, брат, и аз ще го следвам като пълен... The fuck tart! Да ти теком. Да ти бъде мила майката, човек. Това не е обида. Hello! Хазай! Уе! Нека ще падаш? Това ти идиот е то, човек. Holy shit! И кога аз е реген, ти си стоиш тука? Ми брат, довижда де, стой си, човек. Тя тъпи по-повече. О-о. О-о! О-о! Вече съм фул сет, брат. Фул сет тъп съм. Трябва ми само едно такова айренчо. И ще станем пикачо. Що пък не, брат? Ако станем пикачо, ще е яко. Оу, шит. Това не е на добре, защото... Чайте, стоим да регенем с последното сърце, пък после ко ще да не регенваме. Добре. Трябва ми храна. Единството нещо, което ми трябва в момента е храна. Защото ще пукна от глад и вие няма да виждате клипове. Ето, вижте. Пукнах от глад, брат. Чао. Чест искам. Тук няма ли чест? Има ли чест? Няма ли? Сериозно няма чест, бе. Тук не можеш качиш пак. Тъпа, тъпа нещо, тъпа. Много тъпа нещо. Брат, никъде няма чест, бе. Моля, скачат тука. А, поне.
Оу, шет, сън! Трима човека, четирима. Петима, о. Трябва да направим нещо, ако в точе. Еми, брат, не мисля, че трябва да го настъпа. Аз просто не мога да мине така и да си взема честа. А, готово. Работила. What? А преди ханеше две измамници. Много бързо се включват ти апдейти на Майнкрафт. Много. Така. Никой не иска да ме следва. Махнах вио бобинга, между другото, когато хода да се тресе малко така. Защото ми пречи в PvP-то поне. Поне на мен. Малко ми пречи в PvP-то. Не се надявам нещо да попречи на самия клип. Защото и с него и без него той е да е също почти. Просто няма да виждате и така клатянето. Защото ме ми пречи. Понемаличко. Но го махнах и сега вече всичко е наред, така че да. Али бе, чест? Няма ли къде чест в тая игра, бе? Ти си розен да си? Не ме ми трябва храна, не искам да умирам от глад. Това е същия мап между другото. А тук нямаше чест, така че това няма смисъл да ходя тук. Защо дойдох? Не знам, нима питайте. Така. Е в така, що обаче знам, че има честове, брат, вече знам на къде хода. Ориентиран съм. Винаги съм се чудил. Какво подявате това бутонче? За окраса, че. Остемата си вида от красата, бе! От красата исках си вида, бе! Да ти се игра, да таковата, да ти се игра, чао. В следващата игра. В Badlands Survival Games. Упс, извинете за тошо. Правих си шелките. А, перфектно. И да, смисъл продължаваме сега. В последната игра, трета. И някой си рекламира канала, искам да го банна от този сервер, защото е супер гадняра. Да си рекламира канала. То почти всичко изчезна, бе! То се промени, изчезна, бъгна, Майнкрафт опред си играта, моля, в смисъл. Microsoft Mojang, моля, опред си играта. В смисъл, умолявам ва. Плача ви на играта, човек. Взех някои неща, за да се промениха на други неща. Ten out of ten, would play again that game. О, то спечага направи грешка, че не дойде до тука. То спечага, сега ще го убие, защото не дойде до тука. Защото явно е твърде слаб и не знае какво го чака. А, има enchanting! Вече знам къде има enchanting на този мап. Ето какво вътре. О, направо го разпръсна то. Разпръсна го на три части. Така, тихо. Окей. Добре, единството нещо, което ни трябва сега е... Мисля, че малко по-хубав сет и айрон, и пръчки, за да си направя айрон меч. Те са тука, бе, брат. Те всички са тука, бе. Отгоре някъде. Тука често е няма ли? А, има. Ма той е бил отворен това. Измамници. Така, айде да влизаме тук да ги бием тия вътре, защото вече ме дразнат как стоят вътре и се правят на готини. Колко... Нямам стрели. Едно макрафтинг тело. Има енчантинг. Но защо ме енчантинг, като аз нямам XP? Ето го енчантинга. Ти са бати идиоти, който е бил тук, смисъл не си обрал каменния меч. Безплатен енчантинга? Не естествено, що бъде безплатен. Не, защото сега не съм енчантвал и да. Добре. Може да се качим нагоре. И тук е то чест. Взет. О. О, видяхме го. Предполагам да бягаме тук. Окей. Така. И сега имаме наши приятели, наречени Team Май. Не са Team. Никакъв шанс да са Team. Еп, не са Тим. О!
Добре. Абе, ще адски на пичето до сега, ама всичко е наред. Диамант! О, диамант! Нещо друго? Запалка? Не, там това. А, запалка, добре. Три. Четири. А, така, айде. Правим ли го е? Оп. Две сърца. Добре. Окей. Та надявам се, клипът ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона. Ако искате повече клипове, абонирате за мене. И абсолютно всичко може би ви знаете вече от аутрото. Здравейте хора, аз съм AngryBG и ако ви е харесал този клип, натиснете лайк бутона. Ако искате да се абонирате за мен, натиснете subscribe бутона. Също така не забравяйте да погледнете рандом видеото и предишното видео. Това беше от мене, надявам се клипът да ви е харесал и до следващия клип. Чао, чао!